За 20 години, в които съм в комбината, съм се научил едно нещо, че много е важно, когато човек сутрин стане и тръгне за работа, да идва с удоволствие на работа. Да знае, че няма стрес на работното място и в тази връзка, когато сме работили с колеги по даден проблем, примерно коментираме. Единия казва, трябва да се случат нещата по този начин, другия казва, трябва по друг начин да се случат. Е много важно дори да си началник на някои хора, е важно да се слушаш в съветите на по-опитните, защото опита си опит и нерядко се оказват прави за много неща. Наставник съм на ученици от дуалното обучение и в тази връзка искам да кажа, че за мен този начин на работа и тази инициатива е много добра, защото самите момчета могат нагледно да видят на практика как се случват нещата, а не само на теория, защото едно е на теория, едно е на практика. От тези момчета, които през годините минаха вече, не само и те печелят някакъв опит за по-нататъка в житейския си път, но и компанията може да отсее момчетата, които се справят с конкретните задачи по-лесно, така да се каже, защото всеки си има силни страни. Не може всеки да знае всичко или всеки да разбира от всичко. Няма такъв човек. Много пъти вече ме избират за най-добра професията. Това не ми е самоцел. Щом колегите така са решили, може би заслужавам както заслужават и много мои колеги.